бягай. Айде, по-прави му смешно. Айде. И двамата сме се наредили тук. Да снимаме. Какво е питаш, Линчето? Ти си като наркотик. Като те опита човек, не може да те спре. Не може да се спре да те целува. Да те еде. Така ли? Така ли? Така ли? Айде, тръс.